Добър вечер. Започва денят у НЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцентът Гергана Маринова поставяме акцентите върху актуалните теми. Професионализъм или интереси в Сметната палата. Говори бившият шеф на институцията професор Валери Димитров и още. След 3 години скандали автомагистрала Хемус пак ще се строи с инхаус поръчки и с нови цени. Защо? Питаме бившият депутат от Продължаваме промяната Георги Георгиев. Какви са реакциите в Русия след срещата на НАТО във Вилнюс? Коментар на международният анализатор Боян Чуков. Отново напрежение в Народния театър. Камен Донев напуска заради крайна нетърпимост към ситуацията в храма на Мелпомена. Коментар от актьора Валентин Танев. Време е да започваме. Януари 2025 година. Възможна и реалистична дата ли е България да стане член на еврозоната? Говори професор Валери Димитров, бивш председател на Сметната палата. Добър вечер и добре дошли. Днес за добър това вечер. Говори Димитър Радев. Господин Димитров. Да. За мен това е реалистична дата. Разбира се, ние трябва да спазим изискванията, свързани с влизането в еврозоната, но това е, както се казва, посилна задача. Това може да се свърши, може да се постигне, въпрос на воля, политическа и институционална воля. Виждате ли такава и политическа и институционална? Сега да, категорично, сега да. Категорично и мисля, че това е една от най-фундаменталните промени в българската, съвременната българска история, защото това категорично ни приобщава към ядрото държави в Европейския съюз, страните членки на Европейския съюз, с изключително важни икономически, социални, финансови, политически, че дори и военни последици. Така че аз съм твърд привърженик на еврозоната, казвам го и като човек, който е работил 10 години в Българската народна банка и пряко съм участвал във въвеждането на режима на валутния борд. Един чудесен механизъм, който вече функционира много добре близо четвърт век, но вече е време да влезем в еврозоната. Там има много повече предимства, отколкото недостатъци. Но трябва да има и кампания, професоре. Трябва така, да има, защото да няма българското общество е разединено. Внушават му се откровенно неверни популистски идеи, които не водят до нищо добро. Във всеки случай мога да кажа само едно. Не знам нито една държава, която да се е присъединила към еврозоната и да е обедняла. Няма такова нещо. Всяка държава, която е влязла в еврозоната, се развива много по-добре икономически. А думите, че не сме готови, чисто икономически, това са чисто откровени кадрово. Глупости. Не, не, това са откровени глупости. Чисто законодателно. Това са просто търсене на алиби, за да може България да бъде отклонена от така дори геополитически от този път, който е поела. Безспорно е, че Българската народна банка, мисля, че институционално, професионално е готова. Законодателно. Законодателно също нещата си придвижват напред. Икономическите показатели, просто нали, все още инфлацията е височка, но аз мисля, че това, което управителя сегашния на Българската народна банка. Надявам се той да стане следващ мандат. По всичко личи, че ще бъде избран, да, господин да. Радев. Тази дата, която той е посочил, е съвсем реалистична. А добър знак ли е, че той остава на този пост? Категорично е добър знак. Категорично е добър знак. Това е човек професионалист до мозъка на костите си, с много сериозно влияние в международните финансови институции. Мисля, че той ще доведе успешно този проект до неговия така завършек, до неговия успешен край. Сега и за Сметната палата ми се иска да ви попитам, защото да, много драми, много нещо там. Колко важно е как се управлява Сметната палата? С вас не веднъж сме поставили тази тема за приоритетите и вероятно да видим кой ще бъде новият председател. Димитър Главчев, например, ще се справи ли? Ами да, аз се надявам, че този конфликт, който в момента е така текущия конфликт за Сметната палата, свързан с сегашното ръководство и предишния председател на Сметната палата,
Аз мисля, че този конфликт трябва да бъде преодолян с избора на авторитетна фигура. За мен Димитър Главчев е безспорно такава авторитетна фигура и в професионално, и в политическо отношение. Познавам неговия професионален път. Той е професионален одитор с голям стаж, с голям опит. Същевременно той за мен е успешен политик. Аз лично го познавам. Изключително уравновесен, така принципен човек. Мисля, че това ще бъде една успешна, ако той бъде избран, това ще бъде едно успешно ръководство на Сметната палата. Пожелавам го. Май продължаваме промяната Демократична България. Заговориха, че евентуално ще бъде подкрепен като председател на Сметната палата. Разбира се, все още не се знае. Това да се случи и това е много важно, защото това е много важно, за да приключи този конфликт, тази междуособица, която се породи в Сметната палата. И мисля, че тази кандидатура ще, нали, това е един убедителен, ще бъде един убедителен председател и всичко ще свърши добре. А пак повтарям, Сметната палата е много професионално, добре изградена в професионално отношение институция, просто трябва да има, така да се каже, ръководство с визия и достатъчно дълъг мандат, т.е. 7 годишен, за да може да бъдат постигнати добри резултати. Да кажем няколко думи за това, каква да бъде визията. С вас не веднъж сме говорили за контрола върху публичните средства. Какво трябва да се промени тук? Ами, вижте, не в самата Сметна палата. Сметната палата има добре изградени така механизми за осъществяване на контрола. Това са одитите, съответно одити за съответствие, одити за изпълнение, финансови одити. Те имат голям опит, натрупан е с много сериозен професионализъм. Въпросът е в самата политика на разходите по бюджета. За това, че бих казал, че нали, не всички разходи са достатъчно разумни и в същото време, за съжаление, това е стара практика, която аз се убедих на гърба си, но тя и сега, за съжаление, продължава. Не се обръща достатъчно внимание на докладите на Сметната палата. В тях се търси по-скоро непосредствено едва ли не нарушения, престъпления, скандалните неща се търсят в нея, не се виждат големите неща, не се виждат всъщност какво казва Сметната палата за не само за законността на разходите, на публичните разходи, на разходите по съответните бюджети, но и фондове. Въпросът е какво се постига? Какво се постига? Сметната палата може да го каже. Какво се постига? Каква е ефективността на публичните разходи? Но тази тема като че ли не е интересна, особено на обществото. А контрол? Ще има ли контрол върху тези публични средства? Защото това не, тя осъществява контрол, но нейният контрол, тя оповестява своите резултати и от тук вече трябва да се вземат мерки, за да бъдат разходите по-ефективни. Казано просто, с разходите трябва да бъдат постигнани обществено значими резултати. А сега, като че ли, никой не се интересува от това. Имаме едни пари, трябва да ги изхарчиме. Какъв е резултат от това харчене? Никой не се интересува. Ето това е големия проблем. А защо стои този проблем? Защото да, от една страна никой не се интересува, от друга страна, не веднъж казваме, липсва контрол от това как са разходвани тези средства. Да, значи самите доклади на Сметната палата, те заслужават сериозен анализ. Някои от тях са много така аналитични, задълбочени, заслужават сериозен анализ, но от тях трябва да се направят съответните изводи. Просто за съжаление, ето това, тук се къса връзката според мен и между парламента и Сметната палата. Докладите на Сметната палата трябва да се разглеждат в парламента, в парламентарните комисии и там да се обсъждат с участие на министри и други висши представители на изпълнителната власт. Тогава ще има резултат ли? Трябва да се поставят остри въпроси. Защо едно мини? Какво? Какви са разходите на едно министерство? Какво е постигнало от това министерство и защо има неефективни разходи, не само незаконни. Когато има незаконни разходи, нещата са ясни. Но проблемът е защо се достига до неефективни разходи. За съжаление, тук именно ролята на Сметната палата като парламентарна институция, която трябва да подпомага парламентарния контрол върху изпълнителната власт, тази роля се неглижира. Докладите на Сметната палата
много рядко стигат до комисии. Те не се обсъждат там. Там не се поставят остри въпроси на представителите на изпълнителната власт. Защо управлявате зле публичните финанси? И когато този разговор стане достатъчно професионален, открит, публичен, мисля, че тогава ще се стигне до повече резултати. Сега Сметната палата прави едни доклади, публикува ги, ако има данни за престъпление, праща ги в прокуратурата, прави препоръки, уведомява съответни органи. И нищо и толкова, от това и до тук не произхожда. Липсва парламентарния дебат по нейните доклади. Това е предназначението на този вид Сметна палата, каквато е българската, парламентарната Сметна палата. А парите на партиите, професоре, там има ли контрол как се разходват? Не. Категорично. Не, аз съм го казал много пъти. Разходите на политическите партии са лошо уредени в самия закон и това не позволява и добър контрол върху тях. Те не са уредени добре и никой не обръща внимание на това. А е много важно да се види как политическите партии, особено тези, които получават държавна субсидия, парламентарно представени и други, които получават държавна субсидия, трябва да дават строг отчет за разходите си. Това не се случва. Не се случва. И поражда много въпроси. Поражда много съмнения. Въпроси, но аз съм песимист, защото от години се говори за това, но нищо не се случва. Защо нямат воля? Политиците. Защото нещо прикриват ли? Във всеки случай, аз няколко пъти съм поставил този въпрос, включително и публично, че трябва да се промени закона за политическите партии, там да има строг режим на разходите. Самия закон трябва да има режим на разходите и режим на отчетност на тези разходи. Пълно мълчание, никой не обръща внимание на това. Няма такова желание от страна на народните избраници. Тези, които трябва да направят промените в парламента. Сега към бюджета. Да. Как ви изглежда? Имате ли критики от гледна точка на приходи, от гледна точка на разходи, от гледна точка на този 100% данък дивиденд за държавните предприятия? Да, това е добър бюджет. Аз веднага искам да кажа, това е добър нормален бюджет. Време беше да бъде прият и да спрем с извънредните бюджети, както се казва, с удължавания и така нататък. Въпросът с този бюджет е, там има, лично мен ме притесняват няколко неща, няколко проблема. Дефицита. Аз съм казвам го лично, като това е мое лично убеждение, че България има нужда от бездефицитни бюджети. Възможно ли е на този етап? Ами не виждам пречка за това. Въпрос на воля, защото трябва да, ако се стремим към бездефицитни бюджети, това е едно златно правило при управлението на публичните финанси. Разбира се, не винаги е възможно да има дефицитен бюджет, но фискалните правила в Закона за публичните финанси са поставили ясни граници кога може да има дефицит. Така наречения структурен дефицит и така нататък. Но въпросът е, че самата идеология на бюджетирането при нас като че ли е свързана с това, че мълчаливо се допуска една трайна тенденция за увеличаване на дефицита, което мен ме притеснява. Сега, разбира се, дефицита във връзка с нашия стремеж към еврозоната ще бъде, сега се свежда до 3%, разбира се, но не виждам пречка защо България да не прави бездефицитни бюджети. И разбира се, това означава дисциплина при разходите. Има ли я на този етап? Виждате на фона на протести пред Народното събрание. Да, има протести, но вижте, винаги ще има протести, защото винаги ще има заинтересовани кръгове и групи и лица, които смятат, че държавата трябва да харчи много повече. Но тук в основата на бюджетиране без добра фискална дисциплина стои една, бих казал, една идеология, едно масово убеждение, че хората ще забогатеят чрез разходи в бюджета. Чрез разходване на бюджетни средства хората очакват да забогатеят, да се преодолее бедността. Ли? Това е тотално погрешна идеология. Няма такова нещо. Никой не е забогатял, така да се каже, само от бюджет. Не е работа на бюджета да прави хората богати и щастливи. Не. Бюджетът, разбира се, предвижда, например, социални плащания, които трябва да се борят с, нали, с дълбока бедност, с хора с увреждания. Но те не са таргетирани, тези хора. Но точно за това става дума, че и тези разходи не са таргетирани, което значи не особено ефективни. Въпросът е, че всеобщото убеждение, което е насадено в българското общество, че ще забогатееме с разходи по бюджета, това е дълбоко погрешно убеждение и за мен това също е една
в дългосрочен план това води до много неприятни неща. Дайте пример. Еми, не искам да бъда лош пророк, но когато точка се... Точка на дълга, например. При дълга, да. Дефицита винаги означава, разбира се, и повече дълг. Например, мен ме притеснява и този предвиждането в дългосрочната, в средносрочната бюджет, актуализираната средносрочна бюджетна прогноза, която е за 3 години. За този период 23-25 година мен ме притеснява, например, че дългът нараства с по... предвижда се през следващата и последващата, 24-25, да нараства с по 10 милиарда, да стигне почти 60 милиарда. Това е много. Защо? Защо? Това е много. Това е много и защо, задавам си въпроса, защо трябва да се увеличава дълга? Кое е... Кое го налага на финала на нашия разговор? Да, и примерно да кажем, разбира се, когато закупуваме самолети, а това трябва да стане, защото аз смятам, че България трябва да бъде много по-добре въоръжена държава, но това е еднократен ефект, както се посочи в самата актуализирана бюджетна прогноза. Но дългосрочната политика, според мен, не трябва да се опира на убеждението, че дълга и дефицита са инструменти, чрез които едва ли не хората ще станат богати и щастливи. Това не е вярно. Това е път към бедността. Имаме достатъчно примери. Нашата южна съседка претърпя големи, така, сериозни фискални приключения. Бих казал, че, нали, говоря за Гърция. Нашите приятели от Гърция, те бяха в много тежко фискално положение. Сега нещата са много подредени, но да те се върнаха към разумна фискална пред политика. Такова фискално положение. Не, не смятам, че ще стигнем до там, но така, утешението, че все още нашия публичен дълг е доста по-нисък, отколкото в много други държави, стари държави членки. Това е много подвеждащо. Аз се опасявам, че това носи сериозни рискове в дългосрочен план. Трябва да намалим дълга, трябва да намалим дефицита и да, най-вече, последното, което искам да кажа, да спрат с тези отклонения от единната ставка при данък добавена стойност. Тези нескончаеми привилегии, които се увеличават непрекъснато или се запазват, тези привилегии просто са, бих казал, влошават рязко качеството на българската данъчна система. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи, професор Валери Димитров. Пред Адания Тунер. Сега следват реклами. Вие останете с нас.